О, да. Преди бяха по-прости. Примерно, NeoBS имаше едно друго, което повече го използвахме за снимане на екран. Отгоре точно по средата, имаше името му. .com. Какво беше Unregistered Hypercam? Не, друго беше. Друго беше много известно. Да, сещам се за какво говориш, ама аз се сещам как се казва. То точно ще се сещам как се казва, но... Ето да говори, иска да е бета. Мога ли така да направя? Мога. Almost. Unregistered Hypercam this nigger. То нали, защото не е регистрирано в братството, става watermark. Окей, много изгледна. Искам да видя на масата просто какво се случва. Ама... явно ще е такъв живота му. Изяде. Добре. Къде изчезнам? Preparation. We got it through here. Okay, does this work? Maps. Явим. О, Nice, okay. Къде му е настройката за full screen? Jesus Christ. Bandicam. Bandicam, да. Bandicam беше, да. Че при беше голяма работа. Единствената разлика от платената и безплатната версия, че безплатната има bandicam.com на него. И те по този начин, нали, се рекламираха. Да. Добре, окей, те става. Избавих ли си там фигурки? Да. Окей, служете на метро. На къде е сложен? Окей, мисля, че това е по-добре вариант. Случва се нещата, просто трябва после да се оправи това и да разбера как работи камерата. Има ли фулскрин тук? Страх ме, че го пусна на фулскрин камера, че каже, брат, нека се изключа. Наистина ли? Да, защото буквално като я минимализира, те казва, брат, нека се изключа. Windows те ми каза, този скъп беше, не Безос. Безос. Къв беше на Бил Microsoft. Бил Гейтс каза, че ако не се изключа съм стрейт. Да, добре. Последния път, Петко и Преслава, вие не сте били тук. Какво направите? Имаше една поканата принцеса, която беше поканата с тая магическа пончика и там. Тя в продължение на няколко години е само дебеляла в такава степен, че вече никой не е можел, нали, да направи нещо с нея. Царя е искал поколение, пък тя му не си детете. И назначиха тук бандата да разрешат проблема, като намерят един магиосник, не Оземпиус, който да е намали теглото. В последствие намират Оземпиус, обаче е изчезнал, буквално е изчезнал, това така степен си намали теглото, че е blinked out of existence. И с помощта на един орк, алхимик и наркомани успяват да намерят заклинание и да оправят принцесата. Царят е толкова благодарен, че им дава малко замъче, такова, даже замък ти си му казвам, имение, нали, такова с стени, да, замък реално. Където, нали, като заплата, нали, за това и някакви пари. И в последствие минава около седмица и на вратата на замъка се чука. И в случая другите са разпиляли на някъде и сте само вие тримата вътре. Кой отива да отвори вратата? Първо всъщност може би по-добре да се представите как изглеждате, какви сте. Петко, ако си Добре, аз съм някаква космическа хлебарка, ако сте гледали там уния филми за Марс, нещо подобно, с 4 ръчички. Две са водят леви, две десни.
Паладин, нали казвам с Слайсър, мисля, че беше, да, с Слайсър. Паладин 5 лева, общо взето. Хец. Значи, аз съм, нали, Dwarf клерик, казвам съм Мавриков. Честно казано, само това мога да коментирам. Zero preparation. Добре, Петко. Раса, човешка и... Dwarf. Дварф, да, Дварф, да. Добре, значи виждаш това. Аз съм пресал на 24 години само. Не, иначе се казвам Гехард, аз съм на 22 Human Male, на Rogue. Като цяло съм най-скучен, аз съм човек. Като цялото няма нищо специално. И Асасин, колкото разбрах. Да, Rogue. Защото ще се стакваме. Защото аз нищо съм паладин, имам такива по-такива рогови спомения. В смисъл, тая имам хитонова черупка, която всъщност аз въобще нямам броня. Но тая хитонова черупка хем е като броня, хем е като хамелеонска такава. И мога да правя стелт операции. Мисля, че това е по-подходящо. На голямата двойна порта на ебението се чука шумно. Туп. И се чува посланник от царя, отворете! Може би клерик като такъв домакин, ако е бил играл предишния, като да отвори сме някакви гости. Пък може да се оплашат от нея. Между другото... Аз съм асасен, аз не мога да правя такива действия. Нека клерика, да. Абсолютно. Не трябва да го показвам, брат, че му разкреми. Аз съм някъде скрит, не мога. Да, и аз съм някои монстросити. Да свърши приключение. Ще не ще опред една факла. Къде ти е парсито? В момента интернат бе да забравяйте. Добре, брат, значи аз стигам до вратата, нали? В смисъл, такова държа една лопата, брат, защото съм копал до сега тунел в предния двор, нали? Окей. Отваряйки портата, гледаш добре облечен индивид с малка шпагичка такова, зад него има двама силно бронирани индивида и той те гледа долу-горе. Ти кой си? Аз съм Мавриков. Да не си приятел на днес причите тук е бяха. Мога са, кай. Що ако искаш? Добре, има послание от царя за парсите тук, ако може да се явите, ти дава писмо. Аз съм грамотен, нали? Забрави да се запише езиците. Трябва да ми кажеш, сигурно? Probably. Common, everyone knows common. Actually, да, така конвърсвам в момента. Добре, I guess това е, брат. Затварям му вратата му лицето и се връщам да... да прочета какво пише, брат. Отварях писмото, пише, че има много проблем с принцесата и тъй като вие успяхте да сте изключително успешни там, където много други са се провалили, царят директно на вас ви повелява следващата задача. Ако може да се явите в 3-дневен срок и него. Директно при него, брат. Директно не е при гоща или прочее, директно при него. И да, това е това, което пише. Обикновено в тези писма, нали, ти кажа 3-дневен срок, се предполагам, да, трябва да става максимално бързо. Да, веднага и Предвидих, че след 2 дена ще се възстановявам от махмурлук. Окей, цъпливо, нищо. Да, и да хвана, нали, ако всички са са магически предмети имат ли, защото нали аз имах. Говорим от това. Служете си, служи си един, не знам какви оръжия имаш всъщност. Common Weapons, аз нямам никакви магически, аз не ще искаш нещо оръжие плюс едно да кажеш. Да, това ще да кажа аз. Просто един, примерно, нож ще служи да е плюс едно, един плюс едно шанс да удари и плюс едно демидж. Има го предвид. Нали, класиката е, че аз съм със среден лък и използвам предимно лъка, но за бакъп ще имам някакъв толкова голям нож, слаш. Може лъкът да е... Искаш пак лък плюс едно? Или че нека аз дам предметите, брат, моля. Ако си ще дявай, други път, аз съм наред. Може да имаш лък, който просто прави повече демидж, примерно, или има по-висок шанс да удари. Да нямам melee weapon. Не, в смисъл, това е допълнително оръжие. Това е нещо допълнително, което аз ти давам като допълнителен предмет. Добре, айде да имам основен лък, който си има основното оръжие, средно голям лък, и да имам арбалет, защото имам второ оръжие. Добре. Арбалет е като на Assassin's Creed в ръката, лесно се крие
и е бекъп, нали, и нещо като стане, имам там колко ти стрела можеш. Добре, в такъв случай мога да ти дам smoke bombs, искаш ли? Ага. Smoke bombs. С такива бомбички пушат пред на целия. Да, много бързо се изчезват, пък аз искам нещо, което по-много използвам. Окей, може да ти дам днес каутъл пакет за пред на земята, после може да ги събираш и да ги помниш пак. Как ги стъпваш се на Божи. Добре става, да, това е по... Окей, слушаш там де трубички се едно, че имаш. Да, просто си да ги запомни да ги имаш. Ей ти нещо друго път, не. Ей ти едно отрова. Нали, миналия път имах отрова на лака и сега ще имам такива стари, които имат отрова също. Нали, турбишка с отрова, когато ги дипвам и изтривам. Да, окей. Да, получите писмото, кажете какво правиш. Ничего не към царя, според мен, аз за това гласувам. Викай съм теб, знаеш какво брат, давам ти едно кандило, ако не го искаш. С тамян, кандило с тамян, да. Който може да го ползваш като такова си, като флейл. Да дадеш на такова. Окей, брат. Ако искаш, в смисъл, ако имаш по-добра идея, ми кажи. Реалистики много, брат. Окей. Всъщност, че аз като клерик, аз мога да моля брат Holy Water и такива неща. Моля да има... Окей, never mind. Окей, that's an unrelated question. Добре, Имаше специални условия, но тук е много такова, нали, много правила. той вика вече играе един За път. правене на Holy Water. Да, той Holy Water, в смисъл, може да правиш някакво малко количество, което е много силно просто. Те разлика, че по-концентрирана магията. Добре, окей. Отивате ли при царя? Кой отивате при царя? Всички. Просто аз съм по-отзад. Да, и аз също. Реално то отива си Аз съм въпросите, тъй че по-отзад. Аз на всеки 10 метра спирам и се оглеждам, нали, да видя дали още ма следва ли са тръгнали на някъде. Той ще говори като Мохамед, ние, ама той е само той. Така, шизофренията е голяма работа на Господ ми каза, че трябва да бия женец. Ние решихме да бием. Да, ние решихме да бием Не, аз реших Господ. Ние сме много хора с една жена, какво да правим? Окей, така добре, ами отивате към градчето, като се доближавате Петко и ти покрил ли с нещо там, закрил ли се? Ами, по принцип би трябвало, но пък няма да говоря, защото тия мандибули ще трябва да штракат. Не, аз мога телепатично да говоря. Мога те да съм се увил в някакви такива, нали имам common plot, ама те могат да са нещо като нинджа става всичко от черно, нали ми се вижда, Окей. че са монстросити. Приближавайки се, ще искам да ми фърнеш един disguise check. Добре, чай. Аз между другото съм proficient на disguise kit. Да. Ти ми каза да не поръчам. Това може би е 6. Да, 6. Ама адвантаж ще ми даваш, не proficient си, значи плюс 3-9. 9, там някакъв друг бонус, не знам какъв от харизмата ли беше в тези. Ами то disguise kit. Харизма по-скоро. Ами харизма още и 3 тогава, 12, окей, ами изглеждаш подозрително, такъв странно, обаче никой не ти обръща много внимание, нали би казал някаква дърпа. По едно време, докато се насложите, срещате някакъв индивид с чалма и той почва да ти говори на турски. Обаче ти не го разбираш, който ти казва, но изглежда обиден и се тръгва. Те, продължайки напред, стигате до предверието там, където на замъка, нали, където са вътрешни стени, там пазачи и те ви искат писмото, план го давате, нали? И те казват, добре, вие двамата и турчина влизайте вътре, нали? След което, нали, влизате си вътре в залата и отивате в тронната зала, където царя е на може би около 10 метра от вас, не зад някаква, нали, на трона си, с някаква масочка и някакви там му говорят глупости. Той поглежда и вика, ама аз не ви разпознавам то един от вас. Кои сте вие? И той не участва. Аз съм друг герой. Ти другия. Да, аз буквално. Няма оригинален герой така. Ами, в смисъл, ако той има желание да разговаря, аз мога да говоря телепатично с него, ама да не го плаша. Не. Тъй, че по-добре да ви действайте. Дай ти като клерик, ти си не представи. Да, ние сме такъв убиец си такъв, да, убиец и чудовищи. Ами това сме асасини чудовищи. Нищо съм човек, аз съм едно... Ами, добре,
отивам такова малко по-близо, нали, да се чувам, че да му викам. Той какво ни пита, кои сме? Да, ние сме приятели на предишните. Ами... Ние сме... Ние сме приятели на хората, които оправиха дъщеря ти и в двата смисъла. Той като се спогледа с един от съветниците му, чеше се по главата. И той нещо му пошепва и царя се покашля. Ами така или иначе трябва да свърши работа, вие знаете какво става въпрос, така ще да си говорим. Последвайте ме. Помахва с ръка и разпорежда реално всички са размахват, освен вас и съветника, един от съветниците му. Съветника му пошепва нещо на един от хората, той отива и след 2 минути се връща някакъв, който прилича на пират с един крак, такъв, тук тя отрязан има дървен крак и кука, едно липсващо око, някакво разбита му глава, цветно е малко разбито, изглежда усмихнато и доволно и държи една бутилка с ром, докато се подпира с такова, с как беше това? Патерица. С патерица, да. Какво става, момчета? Защо сте за втори рота? Дъщерята на царя пак ли трябва да оправяме? Да, ама този път е малко по-различно, поставяйте ме. Минавайки покрай царя, той го тупва по гърба. Ека, коста баджанак и го прескача с дървения край, брат. Царя ще покажа и те тръгват навътре. Минавайки през няколко заря, стигате до това, като изглежда като циркулативни стъпала за към подземие. Вкарват се също стъпала към един от кулите на замъка. Влизайки вътре стига до ширна кула, където всички мебели са махнати. И просто всичко е празно вътре, с изключение някакви въжета, които са вързани като са такова за лампион, нали? И са вързани отгоре за тавана, обаче виждате как има някакво огромно кожно покривало, което просто въжета като минават, кожното покривало го застъпва и те минават някъде назад за въжета. Ти в самото покривало може би 5-10 метра нагоре. Нали? И вглеждате на какво се случва. И този въпросният индивид, който забравихме и как се казваше миналия път, поглежда и казва: момчета, те е проблема в момента. Принцесата отслабна, ама чай момент. Пуска рома и води една факла, вдига вкъс кажени факла ми фенер. Не за да не сочат светлината, нали? Вдига нагоре и виждате всъщност кожното покривало е принцесата, брат. Просто като се измъкнали слонините и е останала само кожата, нали? И те се разпиляли, така се разполи, за да не се получават бръчки. И гледате в центъра има нещо, което прилича на принцеса, което е заспало върху едно легло, което е повдигнато от въжета. И кожата е просто закачена с тавана. Аз пускам един хайд. Може ли? Да, разбира се. Това трябва да хвърлям. 20 към или 20. Мой нямаш там 20. Къде 20? Да, това е един сутрин всъщност. Трябва да ровеш пак. На много, да. Колко е това? Едно. Ами трябваше да се криш някъде, брат, в паниката си и търпаш едно от въжета, което е едно от кожите просто... Ти докато се огледаш по тя пада върху теб, като залива. Ужас. Докато се опиташ да реса нещо с теб, това просто се чеша по чел от пирата с куката. Казва: това се случва понякога, дори на най-добрите, не се притеснявай. Взима си пак бутилката ром и казва: виж само, че да няма лъжа, едното заклинание го правихме, обаче се трябва да правим последствие от заклинанието. Преди става много късно, защото не знам какво се случва с нали, ако да оставим така. Добрата новина е, че знаем точно къде да направим, за да намерим начин да оправим ситуацията. Преди време имаше един не магиосник в пълния смисъл на думата, по-скоро фрънше заклинания. Мърсно копеле си беше, няма лъжа, мисля, че работиш с някакви тъмни сили. Ама, цяло казахме го Самаха. Той до този момент беше специализиран с това да кара царицата да бъде по-млада. И поне да изглежда по-млада, като ти дърпаше кожите. Впоследствие разбрахме, че кожите ги дърпа демон, но това е отделен въпрос. Както и да е, махнахме демона от черепа на царицата и го накарахме да Самаха. Ама върши хубава работа и ще ни го убихме.
Не знаем къде се намира, не знаем какво се случило с него, не знаем какво да очакваме, как ще пращаме вас. Вие като по-добре избор. Дава ви една карта, къде отидете. Някакво, нали, естествено, не аз знам, прижа към царя, какво ще правим? Се покажа пак, викам, по-голям замък, повече пари, по-хубави жени. Ке момче да чуфици наградата. Трябва да се справите добре. Късмет, аз тям да сера. И се тръгва. И в който царя някакъв казва, извинете, той също е буквално рицар, този пирата, който е минал през дълги изпитания, пък се да оправи принцесата. Казвам, ако ви трябва нещо, минете през пазара, съветника ми ще даде още едно писмо, ако искате да си вземете нещо там по-ефтино, да е без пари, да се притеснявате. И пожелавам късмет, с тя малко се почивам, че не ми е добре само като гледам горката. И се тръгва. Става. Какво искате да правите? Ще вземем нещо безплатно до наверка, ако сте нещо да вземем. Помози на писмото пише до 10 гол. До 10 гол. Добре, чай, обаче, сега като се замисля, нали, то схемата е, че на принцесата и висят, нали, wolf skin, basically, след отслабване. Не мога ли просто, те с въглен, минаваш, нали, като очертание, и след това просто режеш от тази посока. Нещо иска, бе. Аз съм клерик. Реално ще се получат маркове. Сега, аз имам слайд в хед. You can try. Абе, рискувам сега, трябва да имам медицина, едно друго, медицин чек. Ние ще сме ръце, той ще ума. Ваша избор, ако искате да правите, рано си давам условия. Аз ще имам къл, няма смисъл да ходим да търсим някакъв си там демон, ще ни вземе ни прецака, да ядем една дебела сланина накрая. По-скоро не го да е по-мала, да ние се спробваме да се справим сами, защото тъй като са толкова много сланините, тя дори някакси си ги върне, то как ще го върне това, защото трябва да се махне. Правда да решим кожата, да. Има ли кръвоносни съдове там изобщо? Да, между другото аз се умея да лекувам всъщност, да. Значи режим и лекувам и готово. Да, то може с кръвоносни съдове да се съединят като... Моя една молитва, ще ударим една молитва, а махнем белезите на 8 ден, даже няма си личи. Не, ще стоят като орк, нали, като бойни белези. Аз там имам, трябвам един дизгайс кит, там ще сложа малко пудрено друго. Това ще носи курсети, това е, да се забавлява. Може и това, ама ще прецакаме. Тук цялата линии кампания това ще е. прецакаме. Не, че аз съм за да го правим, не да ходим да го търсим това. Това хубаво ще прецакаме кампанията. Ти не спани! За половин час сме готови. Никой не се беше усещал за това. Кампанията е готова, може да си тръгвате брат свободността. Ако успеете да го направите, аз съм за, аз не искам да възпирам помогна. Аз съм за тази идея, имаме Ако си клери. тая проби, да се какво толкова. Аз съм тул профишенси и той също може... Аз имам слайд в хенд, да, и отделно, че си лекувам. Паладин е, няма как да няма Аз имам нещо. медицин кит, брат, че аз моля да отида да взема още медицин китове. Ти си в замък. Да, мога да взема някакви такива работи, медицина. По принцип, в случая бих искал медицин чек, за да го направите в хората. И това колко добре ще стане, зависи от декстерите, бих казал. Да, аз съм Ви трябва, че ви трябва медицин и слайд в хенд. Да, аз имам слайд в хенд. Какво хвърляме? Чакай малко, разберете се, кой искате да правите първо. Добре, че... И с него, аз силно след в хенд, защото няма смисъл медицин. Той медицин е задължително, ти може би... Аз имам слайд в хенд, аз имам. Защото ние все пак ще режем с ние да, да два след. Той ще е напъсване. Айде оттам. Точно пише върху ти ще по-удобно. Да, защото не съм си написал бонус тук. Се режете, там се режете, нали, аз имам... Аз имам малък нож, може да дойде като скалпел, примерно. Аз нали имам средно голям нож, той ще е за по-големите, ти ще за по-малките резки. Не, даже ще се виж как се напасвам. Да, защото на мен, аз го получавам като той, че съм мърчен, получавам малък нож. Трябва да ни е огън, то на всяка има огньове, трябва да ги награбим ножовете, да може... Ви може да си някакви работи с писмото да ви Да, от писмото с много си взема. Съвсем има факли тук, ни просто може да някакъв факъл. На факлите може да ги награбим, за да може да няма инфекция. Да, квартерайз да го... Ама той има и ракия, има и ракия, пак за като спирт. Не, ама аз говоря за ножовете, да няма инфекция на тях. Да, ама и отделно е, че и ракия да ги дезинфекцираме. Чакай, бе, тя всъщност, тя в съзнание ли, нали? Това няма много приятно. Значи трябва да е преспим. Трябва да преспила. Ще преспим, ще има ракийка, да, малко пак. Ще бием и шамари. Може и да, може и да. Да къбиме кръст.
опасност за нея. Бим един шамар и гледаме слонините как са друсни. Не, но освен някакъв приспивател, нали, нещо наркотик или като вино там нещо може да вземе. Той ще го измисля, аз ти не мога да Да, кажа. Аз съм от малко това само. салвия човек да трипва такова приятно, като се Това там, ако върши. беше духа такова, ще мириш и... А не, то се вземаш. Не, ти със смирник се Бостон. това е съвсем обратното. Ама не, Ти е съвсем обратното, да. Абе, някакъв опойваш газ може. Дали газ, дали нещо. Ние може да й сложим нещо в устата, на носи устата, като... Събрай как казваше. Парцали с нещо Да, ама забравих какво беше Хлороформ. съставката. Метак, имаме ли Да, амфетил? Хлороформ. Хлороформ, да. От миналата сесия имаме ли амфетил останали, нали? Имаше супер малко амфетил. Амфетите ще забоят, не. Ами, минало е 2 седмици са минали от това предишния път. Те са други герои, обаче ти ми кажи каква е логиката. Да, аз знам, брат, За може да състава. другираме, нали, да не я боли толкова. Ма там амфетите ще събудят, той е хайпер. Да, ама виж, брат, идеята е, че просто да е като обезболяващо, нали? Не, по-добре нещо с приспиване, както Ами, казвам. Да, приспиване, може да отиде на пазара ден какво има нещо такова. Търси нещо приспивателно, някакви такива работи. Въглероден диоксид върши работа. Малко го и Една нейлонова кисия на главата. Не просто купувате един газов двигател. гараж. Спрете върх нагоре. Не, просто се събираме тримата и издишваме в лицето, че да не могат. В същата труба някакво. През един мъркуч. Да е по-ефикасно, мога просто да връща един кон, брат. Какво диша там? 30 края вътре влизат и... Добре, какво трябва да мятаме? Следва хенд с него, пък той е... Пак това е медицина, да. Добре, аз мога ли да ролна медицин, обаче те в реалност да ги напътствам какво правят като Това точно го правят? измислиме, Да, точно ти правиш help action и guidance, ако направим там нещо. О, да, аз мога ви гайд, наверно. Да, Ние сме ти ръце, ти си ума. Да, ние сме ръцете и ти си ума. Ами, добре, чай, първо supplies. Аре да вземем нещо приспивателно, Да. или обезболяващо, може и двете. Пък може и някакви Двете. игли, конец, нещо. Ако няма безплатно обезболяващо нещо, което локално да не усеща нищо. Да, и такива локални пак. Каквото има на пазара, това ще вземе. Или правилно някакъв healing potion в случай, че нещо объркаме да не взема bleed За out. всеки случай ще има Аз това може да ще лекувам, тъй че не е проблем. Ето всъщност, не че аз всъщност, То ти си клиент капитал и ти да можеш, да. тя принцесата били ровала death сейвове. Стигнал там. Защото аз мога да стабилизирам просто и те. Ама не, Чакай, той аз тази мога да версия стабилизирам. тази версия няма да се е. Ама аз пък мога да я лекувам по... Като стане на 0 да е... Има ли лед? Има ли лед в... О, да, лед. Лед ще ни трябва да затворим съда. Точно като правим, значи ще ни трябва лед, ще ни трябва и шивачески игли и конци, нали ще ни трябват. Да, конци. Може и рибарска мрежа, такова да вземем конци, нали, ако няма... Нещо, което е тъничко обаче здраво. Аз малко свинска кожа, ако трябва да правим скин графтове. Кой имаше най-високия уиздъм такъв? Аз съм 16. Виждаме 12 при мен, абсурд. И аз имам 2, не, да, 2. Аз имам декстерити 16 обаче. Perception, може да си proficiency на perception. Не, нямам. Окей. Само така, после ще кажа. Добре, Сигурно ще ми мога да Ако трябва дойде. в библиотеката да замерим някоя книга там с хирургични операции, които трябва да се правят. Да. Шпак има идеи. добре. Запасяваме се всичко. Ще тръгнете към това, към пазарите. Към пазара да вземем всичко там, лед. Добре, в момента в който се обръщате, тръгнете към пазара, виждате двата пазача, които през цялото време гледат. Все едно ще не знаят какво няма да се случва, нали? Гледа се едно, ще не са от друга планета, брат, са някакви такива, what the fuck, did you say? Те през цялото време са били просто там, брат, не всякъде, просто там се случва. То няма лошо, ние ще го правим публично. Не бе, както нали, хирургични такива, как пластични операции. Да, може да го правим Да. медиво. Само да ти оправят носа, ако е леко крив човек. Пластика, да, подобно. Точно, правим Те ме гледат с някакви. Ако трябвате да режете царицата без да сте упълномощени от главния хирург, нали знам, че почва без глава. Ами нека да отидем при главния хирург. Добре, нека го изикаме, той за глава хирург не прави Да го нищо. убедим. Да, първо ще ни пробвам него да му караме и ние да си вършим работата. Пак може той да ни хелпва, да. Да. Хелп екшен пък и да действаме. Да. Се поглеждат такива, са някакви момчета, ние сме на една крачка. Ние сме на една крачка от това да... И някой се спира, другия му пришепва нещо, нещо така. 2 златни монети и ви сте хората. Ще ви кажем точно къде е хирурга. Една златна монета. Брат, нали трябва да се разделим, двама човека сме. Добре, 5 сребро на всеки. 50 сребро на всеки. 50 сребро, да мек 5 златни монети на всеки. Чакай, тогава 5 сребро на нас не знае как се върнат.
дай ми един просвежен човек някакъв. Кой трябва хора да статуи? 20 и това имаш харизма и това е просвежен. Мисля, че беше. Добре, това не е реално, пак е Това е много. моят за брат Рома само 20. Добре, може ли взема да взема който е Добре. 20? Е, това. Е, 15, а по-разумно. Окей, общо колко? Кой трябва да бъдеш ли? Харизма модифайер, дете плюс свет. Харизма ми е 12, т.е. плюс 1. Да, плюс 16. едно. И ако имаш бонус на скил и там пред някакви. На Persuasion. Да. Имам да... Нямам persuasion. Да, толкова имаш, ти препоръчвам да сложиш още една точка там, нали, до Persuasion. Да, имаш ли на е тук Persuasion, имаш ли? Ще ти кажа, защото аз не съм ги цъкал, аз ги писках и тук Аз отделно, аз защото съм не знаех. с- Аз ги с- видях с- просто съм тук. Не, мисля, че нямам. Нищо, пак мисля, че е достатъчно според мен. Няма кой знае. си скил плюс? Няма, нали? Да, нямаш. Да, просто 16 го кажи. 16 е добре според мен. 16 е доста стабилно за това. Окей, ами да, трябва да споделя с някакъв хубаво, аре. Трябва да се прекъсне евреин тук. Ти взима там едно долу, нали, взима и ви казват къде точно да може да го какво да му кажеш. Или да си ми... Предполагам, ти отиде от Тръста. Окей, отивайки там в едно от кулите на замъщето, очукайте на една от вратите и след малко се отваря някакъв печага на около може би 50 години с бяла коса, бръсната брада, нали? И поглежда и казва, с какво мога да помогна? Ще правим операция. Окей, Махаме слонини, не трябва да ни одобриш и Не, да кожа, напасваш. кожа, не слани, кожа. И двете. на кого? Принцеска. Приблизително 4 тона отпусната кожа трябва да махнем от един специфичен човек. Това е някакъв видео почва да се ядосва да се поти. Има момент на Полскет не казва нищо и си поглежда, вие бавите сме. Не, по-редко търсим демони, които може да прецакат. Ба, така схема сме измислили. Не сме добри хирурзи. Търсим бросорс. Какво кара да мислите, че може да направите нещо, което аз не мога да направя? А може ти просто си мързелив, заради това. Ти И си да го някакъв направиш чичко на и нас. сме тук младежи всичките. Той какво каза и бърка и вади един скалпел и ти го слава в гърлото, брат. И аз казвам, виж са, ти по... Момче, аз мога да ти обръсна мъите, те как седиш пред мен, бе? Това е много хубаво, това че ще направим с тебе. Ние ще го направим, ние ще поемем отговорността и ти само поемаш овациите. Така ще го направим. Ние ако го направим успешно, ти си човека, който направи параста. Ако направим грешно, ние сме виновни. Всяка една операция, която се случва тук, трябва да мине през мен. Аз Нали това трябва да- казваме? Добре, да, Ама направи. което означава, че аз трябва да ме одобря вас, което означава, че всъщност отговорността се пада на мое име. Така ще го направим, че ако сгрешим, ние губим и ти нищо не си направил сега вече. Как? Това остави на нас да го мислим. Окей, пресежен чек, защото не знам какво друго да направя. Защото... Don't worry about it. Трябва пак, защото не получи. Маска просто е... Абе, дайте да имаш една кутийка там. Може Да, на кутика ще е по-разумно. Кутийка е там. Ето така, да. Сега кутика от бомбончетата, да. Да, те просто вземи това. Това. Да, капачка на кутийка, да е такова. Окей. Да. 18. Едно. Окей. Направо 19, защото от миналото. Да. Но имаш Държете плюс бонус плюс едно отвори. от нещо, плюс едно от чаризма някъде. Няма Да, плюс. 19 милиона. окей. Да, 19 е доста добре. Добре, ами... Добре, какви са ви креденчалите? Къде са сигурен, че вие свършите работа? Така, първо имаме медицинско лице тук, което може да прави абсолютно всичко без, обаче вашето позволение може да продължим. Имаме двама много страшни хора, които само ни трябва акъл и ние всичко друго правим за ръце. Той гледа Петко е някакъв... Се наклоня малко към теб. Ви знаете ли, що е турче? Турците са измислили медицината по това време. медицината. Те ли ви казаха? Няма, те ни казаха, той се къпи всеки ден, мирише сравнително добре, нали, мирише газа. Той е от Анатолия. Като цяло той най-добре мирише от нас тримата, това горе доста. Това не сте говори доста. Добре, ами... Окей, мога да се навия, обаче ми трябва много сериозен подкуп. Ако нещо се обърка, да мога да избягам поне. Добре, нека го направим така. Ако всичко е нормално, получаваш овациите и сме до така. Ако нещо се обърка, ще дадем и сега едни пари, които ще бъдат като как се води, капър. Добре, че трябва поне едно 50 гол. 50 голд. Изобщо пари имаме ли? Така, ти може да си едно час и горе с тях са. Да, да. Защото ще можеш правим.
Да му даде фалшиви пари. Фалшиви пари не е добрата опция. Аз имам... Ще се баргам, аз сега ще го питам на 20 да го смъкна, той ще каже 30, ще му кажа 25, ще се даде фалшиви. Нали имаш тия калтропс? Ти просто му даваш кисима без да гледа в нея или просто нали... И ще бъде... Тя ще звъни като монети на дрън-дрън. Добре, ама какво правим ако го отвори и погледне, че не са пари вътре? Deceptions, ще пълнем за Deceptions. Не, трябва да излезе, че отгоре, той няма нужда да бърка, трябва горите какво излезе, че са златни. Просто слагаме една тухла, брат, и няколко жълтици отгоре. Ама не, тухлата Не. не. Калтропс с монети отгоре може. Добре, вземи най-ефтините монети, които може да вземе и ги слагаме вътре и отгоре само слагаме няколко златни, т.е. около 5 златни. Виж, брат, аз имам някакви антични стотинки, брат, мога го излъжа, че са някакви супер скъпите. Да, пробуте ми ги на мен, аз съм говоря да стои правя преводи с него, тъй че... Да, не си правим шушо-мушо някъде. Да, ние сме шушо-мушо, че не го чуваш. Да. Еми слагай ми отгоре, да, малко е рисково, но какво правиш? Иначе трябва да ходим дело и да гледам. Не мърси, всичко е рисково. Ще хвърляме Deception, еми то. Добре, значи аз трябва да хвърлям Deception, защото то реално... Те какво правиш точно? Аз му подам такова скришно, нали, тя... Има ли тук нещо като турбичка? Добре, представи си, че имаме една турбичка. Реално 50 голд, колко трябва да е голямо? Колко трябва да се представи? Брат, 50 жълтици в една турба. Той реално изобщо и трябва да е много голямо това. Ако му го даме на цяло на 50 голд. Значи вътре има... Горе-долу е, да, тази турбичка е перфектна, може да? Да. Това е перфектно. И така ще го направим. Слушайте сега, преди да отренем към тебе, така ще го направим, че да се отваря, да се вижда само отгоре, да може да види, че вътре има голта, ама не да се кара да го отваря напълно. Ако е напълно завързано, ще го съмни. Ако е напълно отворено, пък ще го види надолу. Ще го правим така колко да се вижда. И ще сложим колкото и те 2, 3, 4, 5 гол, колко да се закрива. И отдолу ще са тия твоите фалшивите стотинки. И Калтропс ако служи там нещо. Добре. Добре. Сега идвам при преводите с теб. И всъщност отгоре ако сложим злато, може да сложим примерно някакви копър жълтици на дъното, че точно, да... точно. Не бе, може тия замаскирам. Калтропс. Реално колко злато има тук? 5? 3? Еми аз имам само сребро, няма злато. Аз имам... Не знам колко в реално си имаме тук общо... Така, ето вие получите някакви от мисията всъщност. Добре, кажем, че сложим 4 жълтици, колко да закриват? Не моля му, Така че имате 10 на гол глас. Добре, 4 жълтици слагаме тук злато. Така, идвам при те, казвам, виж са 50 голд, аз разбирам, че ти сега в момента преговаряш с човек като мене. 50 голд няма как ти го дадем, но може да ти дадем и ни преспокойно 20 голд. Посрежно чакай аз. Това е 9-10 реално, нали с харизмата. Човек тия балчета, ако нещо се обърка, аз трябва да сменя държавата и професията. Добре, колко ще струва да смениш държавата и да вземеш къщата друга да е? 100 гол, обаче аз имам вече някакви заделени. Виж, аз поемам риск. Добре, за транспорт, колко ще струва? За транспорт вземеш от държавата. Мислим логистиката, брат. Аз ви дърпам, вика, ние може да заложим наимението, нали, но да нямам... Виж, чакай. Виж, брат, ние ако го правим... Колкото по-малко толкова. Ако го правим, той ще ни даде някаква награда, нали, царя. Демек, мога му обещаем в бъдеще. Това е само капарото. Да, Това е само капарото сега. Да, ще плащаме още. Да. Добре, но виж сега, все пак ние говорим, че ако нещо се обърка си да може да вземеш веднага. Тъй като ние нямаме капаро. Ние може да вземем много повече пари, но ако спечелим от нали, царя, голямото имение. Но в момента нямаме нищо и трябва, ако искаме да спечелим, трябва да имаме твоето одобрение. Така че, или в момента вземаш 20 жълтици от нас, или нищо не вземаш и някой друг ще чакаш да го прави това. А пак ако спечелим, ще имаш доста повече. Да, това е тежък риск реворд. Пак ще искам някакви да ми хвърли някакви чекове. Аз моля го блесна, аз се сетих, че имам блес. Да, бе. Ма то дава ли към чековете? Да, едно да 4. Брат, потупвам го по гърба, нали, дай моите Има заслиха е така. Покажи му как стават нещата. 18-19. Плюс 1 D4. Вратни едно Кой е 4? С 4 страни. Като превъртката кажете. Да. Той. Не, те е осмица. Той. На триъгълната глава. Ти май нямаш D4. Его, ако искаш. Това ли е? Да. Имаш подобни как моите. Това е единица. Да. То към 20 плюс 20 общо. Това е някакъв... Момчета... Харесвам и какви топки има на вас. Само вие не сте стабиляги. Брат, аре ще го направим, аре ще го направим. Добре. Ето ти. Те, какво подаваш много? Така как се... Нали, тук си говорим масен. Транчи ментално на парите. Нали, той са 20 жълтици, това аз трябва ли че го обяснявам? Мисля, са ти си диема или героя? Ти ми кажи, кой да го обясняваш в момента? Защото... Аз като дием искам да знам какво се случва. Значи като дием ние ти подаваме турба на хирурга, която
съвсем малко откъде колко да се вижда, че има жълтици, но е завързан все пак, че да не ги отваря. Окей. И ако той ми го това ще кажем, човек, сега си няма доверие или нещо е такова, ще трябва да го правя. Тъй, че реално А какво има освен жълтиците? надолу са Копърки, копърки, да. калтропс, може и калтропс да е. И Някакви антични със сигурност не е 20 жълтици, може би той има 5 голд максимум. Ама само монети ли има или има? Монети, трябва да вземеш, че монети, не може дори друго. Само, че медни и стари някакви. Да, Окей, той ги отваря, ще няма стила рома. Само на тича Ти казвам, че ми е хубав Зара, брат. точно те това е дар. Това е полза да играе, не е в моя. Той поглежда, сега ще ударя една... Кой трябва да рома за късмет, за щица. Секс is very lucky. Окей. Добре. Те поглежда, за момент се съмнява, трябва да я отваря, фаща една монета и я издърпва веднага, брат, кейте малко стога и фаща и фана античната монета. Чакай, тя монети отгоре са златни всичките, то няма как. Точно прави така, те се разпилят, той ги отваря и просто му вади едната монета и вижда, че е античната. Някакъв печенето му пада. Нямаш нужда да ми наплаща тия момчета. Славя обратно вътре и викам мерси. И я прибира. Искам да ми рониш един history check. Това какво трябва? Защото струват повече пари, сигурно. Тук на това, че иначе са роло. Колко монети му сложи? Брата и гес всичките. Колко са всичките? Не съм сигурен колкото имах, не си спомням колко имах от стартинг там. 4 бяха, ама ще изложа, брат. Трябва да видим колко са записани. Чай си понесеш. Всичките. А те ти ще трябва някаква стоеност, не? Може има повече. В реалност мога ги продадеш, брат, някъде, ама сами по себе си, нали, няма ги аксепнат прямо някакъв. Да, реално няма стоеност. Той е тантика, брат. Нумизматите могат да ги оценяват много повече. Да, вери го търси. Смисъл, има хора, не биха ти ги купили, ама принцип не са много стойностни. Да, именно, ма той пак може да е нумизмат човек. Точно това, нали, и късмет може да има. Щом казва, че надплаща, значи може да иде. Долъг, сейф е да. Дали знаете, че го се бърка той на... Не, той е само една Той се видно от всякъде, той има просто, той ни казва. Една монета. Да, една монета съм му сложил. Да, и той е фанал, братле, някакъв, окей, мерси, кой е рома? Ролнах 10. 10 плюс, че колко е. History викаш, нали? Плюс 3, 13. Окей. Ами, не си много сигурен точно, че той е щастлив, нали? Обаче се усеща, че може просто монетата при правилните хора струва повече, отколкото при други. Да, и аз се сетих. Logically. Давайте да действаме. Добре, чакай само да довършим. Значи одобряваш всичко, го правим както трябва, как сме се разбрали. Да, вие избирате часа, начина и прочее. Той идва да ви помага. Да, идеално. Часът ще бъде разумно Той, да щом е бъде... хирург, може и той да ги има тия работа, там, консиала. Да, той има всичко. Да, идеално. Просто те са си негови. Да. Добре, Да помага с тях. реално дай да продължим разговора, откъде може да вземем такива неща, ако ти не можеш да ядеш твоите. Не, нека ще предполагам, че ги даде сега. Той замисля малко, искам да успеем, не искам откровено да успеем. Ако ми платите работата на моя екип, защото той си има цял екип, т.е. с почистването и препарацията и с всичко, едно голд стига да ми платите и ще може да такова. Ще може да ползвате моите, нали, даже ще мога да ползвам също инструменти. 55, извиня, 55 силвър. Секунда. Да ги хълфам, няма как. Не, дай му писмото, дето за безплатните работи. То спада ли към... Ама ние в момента правим с схеми с него, не може. Нищо не е смисъл, че той може да си вземе неща, пък той с клип. О, да. Вместо да му даде. Добре, 5 силвъра му дадем, защото... Не, това беше 10 до 10 гол беше, тъй че пак и долара. Демек в реалност, да, имаме 10 gold base, да, имаме 10 гол. Тъй че му дадем листа, примерно. Да, ама ние вместо 5 силвъра му дадем 10 голд. Карай. То, нали, те не ще ползваме материал. Да, как ще подкупим? След това дете на него ще му трябваше и трябва на нас. Да. Т.е. да стои под пазара, ако ще вземеш. Тъй, че дай така да подкупим човек. Пак си шукам, нали? Да дадем това там разрешителното. Той е само в сградата, не може да ги спомни друга ден. Не, то отиваш на пазара и си купуваш неща до 10 голд. Тъй беше. For free. For free, да. Той човека иска 5, но му давам 10 нещо да в горница даже. Ама на голямата работа. И без това нямаме
Иначе пък трябва да даваме някакви... Няма пък, ако му дадем писмото за 10 гола, те ще се съмнят, че нещо ще направи с него. не. И ако той го използва... Ами някъде добре, другаде. брат, просто мога да ни каже какво иска и ние да отидем да го вземем. Добре, това е по-умното. Не, той ви плаща за стафа, реално. Ма не може да си взем такъв став. Не, Не, по-добре е дай. смисъл за ставката, хората, които ставката, хората... Да, които за, работят. за хората, да. Абе, дайте да плащаме, пък по-добре, отколкото сега за 5 долара си се. По-добре да е всичко с професионалисти. Отколкото с аматьорски работи там, нали? Ми, добре, даваме му 5 силвъра. Не бе, да, но ти Добре, айде, даваме ти ги тия пари. си свитаха. Той е писмото. Да. Абе, не, първо му предлагаме, първо пак като не е, ще му дадем сила. Писмото е за до 10 долара. Той е някакъв държи монета, държи писмото и вика, момчета, аз не знаеш, че толкова щедри. А, Добре, ще трябва и аз да измисля нещо, да се инвестирам малко. Добре, ще се видим, когато кажете вие, ще гледам да съм готов на личност и да имаме поне 3 човека, които да им помагат. 3 идеално. обучени човека, ще гледам да са най-добре. Добре. Добре. Еми, веднага го правим. Като е свето, като може веднага. То реално там тъмница ли какво е? Това Там. е част от замъка, но там за стаите там. След час събираме пред входа. Да, вземаш, След екипа час, вземаш. той казва, че ще му отнем минимум 4 часа да събере всички да направим. Хубаво, Добре. през това време ще се наспим, ще ходим там нещо да правим, да се подготвим, да сме свежи. Аз ще ударя няколко бири. Да, много идеално. Да, някой да свежи, някой не. Аз съм двор от брата, сега ги усетя. Добре, след 4 часа, след 4 часа. Окей, събирате нещо друго правите ли преди да Ами, съберете? то някакво друго. Подготвяме се, почиваме си и свежаваме се реално за момент. Аз моля отида до някаква библиотека, брат, и промовия някакви книги за Да, хирургия, можеш и ти също, да. някакви медицински техники, брат. Има библиотека в Замуш. Ами Да, просто ще да. чета, брат, ще... Отиваме там и търсим такива медицински книги. Аз... Една херцогинята вижда, брат, тя е на около 50, изглежда много хорни. Ще правиш нещо с нея? Виж, той Дорф не го бърка като цяло. Не, аз съм хилна, не мога да Те се казват, обича. ще кажа, че ги харесва по-космати. Имаме турчи. Ама в съблимния момент по-падат шаловете и става лошо. Толкова е космат, даже не искаш да го виждаш. Добре, ами какви книги четеш? Ами брат, да, буквално са как да се отървеш прямо от някаква екстра кожа човек, Ага. без инфекции. Ами Intelligence Check, I guess. Как се вързат кръвносни съдове, защото на там Да. Как се премахват някакви аномалии? Intelligence викаш. На колко е? 19 Йо, няма смисъл да нататък. плюс Intelligence. Аз мисля, че мога да си ползвам Wisdom вместо Intelligence, не мога. Само за кастване на Това е закъснало. Medicine добавяме ли или това, защото е... не, това ще са Не, книги. само Intelligence. Ами демек 19 общо. Да. Добре, и един Search, защото ще искам. Един какво? Search Check, да. Search check. Това какво е Dexterity? Или Investigation, едно от двете. Ага. Мисля, че 14. Intelligence, мисля, че двете са Intelligence. 14 плюс... Investigation. Да, ами 14 флот. Добре, намираш правилната книга с Investigation, там с Search и прочиташ колкото можеш от нея за там 2-3 часа. В което някакво такова почиваш си малко и става време. Окей, имаш бонуси, ще ти обясня, т.е. малко situation, но имаш някакви бонуси след чека. Окей. Добре, събират се предполагам в това, ключите пак. Добре, вижда там сържена вече, нали, хирурга вече си е... Къде го кръстим? Алфонс. Добре. Алфонсо, добре. Алфонс, И екипа му. Да, екипа му. Свои приятели. Така са събрали, нали, опънали са някакви масички такива, и гледате, има наистина много изискани прибори, примерно резците са направени от обсидиан, от вулканично стъкло. Нали, всичко е дезинфекцирано, всички с маски и пелени, точно като посрещат, двата пазача, къде ви казах, къде намерите това. Къде намерите хирурга, нали, възпират и гледат към хирурга и той се подкашля, идва им дава по едно гол, те се тръгват. Викам, парите са копот е част от работа, не знаете му че. Така, ами, те ще гледат да не влиза никой, те двамата. Вместо време ще кажа, че принцесата се почува. Взел съм така 4 камъка, които сме ги сложили в 4 части на стените, които заглушават викове и подобни работи за навънка. Сега ще пуснем въжета и тя ще почне леко да слиза надолу. Предлагам да почнем да изрежем, да игнорираме външните части на кожата и да почнем да изреждаме близо до тялото,
И после да зашием и ако трябва да направим втора операция. За нали, да берези и прочие, които ще се държат върху тях. Това е което аз предлагам. Вие ако имате някакъв опит и искате нещо друго да предложите, кажете. Това не е разумното. Съгласен сме, да. Окей, добре, штраква с пръсти и те ви карат да се събличите и останете работите настрани, да дадат перелим такива дописки, нали? Предполагам, че го правите. Да. Идете да Аз го казвам направим. първо да се обърнат малко и тогава ще... Ти просто отиваш някъде по-трудно. Да, зад някоя колона. Аз моля един персепшн да вратна да видя дали някой наднича, да къде той се съблича. Sure. И искам disguise също. Чакай, disguise. Това колко е? 12 плюс персепшн, ако беше. 13 ти при теб, най-вероятно. Ама... То дава ли нещо? То просто... В смисъл, 20 трябва да хвърля, зар 20. Да, бе, Disguise. Ма то disguise тук нищо не дава, само disguise ти пише. Той е професионал disguise, като означава, че мога да се млади по лицето, без да изглеждаш като клоун, брат. Да, ма смисъл, да, Той да бонус приличаш на други Какъв хора. бонус ми дай такова? Никакъв случай, само ако искаш да се представиш някой друг, ама да кажем в случая, че примерно ще да надече твоето отгоре. Добре, ми 8 плюс 2, 10. Освен да си пълваме лъкито за всеки случай, защото малко това 10. Го хвърля. 15. Добре, значи 17. Добре, успяваш да ги убедиш, че чамата е хигиенична. И там те кърпите, нали? Те ленчи ги дезинфекцира с малко спирт едно друго, нали? Слагат ти отгоре шапка докторска пак. И маска едно друго братле и все още почиш на турчин. Аллах Акбар. Аз въртах 15, забелязах ли някой да наднича, да като се промича? Всичко е професионално. Аз накрая... Опънали са такова, се не с гаваемите, да се крижи за тях. Аз просто ще си изкрия нашите предмети, да не може и те някой да не ходи да ни рови и ми стяга някакви такива неща. Окей. Какво- Дезинфекцират бъс, слагат ви кожени ръкавици. Такива много тънки кожени ръкавици. И ви казват, нали, да се пригодите, като хирурга ви дава точно инструкции къде се нарите по какъв начин. Така, сега всички да ролват medicine check първо. Ще искам 2 чека. Че, ние колко сме? 8 човека ли сме? 3, 4, 7. 7. Франс, колко от тях е нужно да блесна, за да получим бонуса? Или всички? Наши асистенти са само асистенти. Вие сте тримата и хирурги, които ще правите операцията. Демек мога ни блесна и 4 Ама, То също... Ама Hellpack ще натикат ни помагат, не трябва да получим адвантич на Сега ще се погрижат. Да. А всъщност, колко блеса му имам по едно също време, в смисъл, но не съм блеснал 4 човека едновременно или само един? Да, можеш, просто се предполага, че ги блесваш по-отделно. Да. Той е free action, мисля, че беше, тъй че те бърка, може да има всички наведнъж. Добре, ще блеса нас тримата и хирурга. Води се Divine Inspiration, нали, така, като Bardic Да. Inspiration, как И е. Guidance, като шляпа. Да, Guidance е също, той замества Guidance това, само че Да, не е да, спела. Guidance, basically. Аха, Не е спела е такъв в присъствието му, както на тебе аурата. да. Добре, значи ще блеса нас тримата и хирурга. Добре. Алфонзо. Най-интересно, че аз мога да си включа аурата, поне ще има 6 точки отгоре. Живот за принцесата. Примерно. Да, и за Wisdom Save може да Да. Добре, значи блесваш всички така ли? Да, искам Да. всички да ролните по 3 пъти D20 да ми кажете кой е средният резултат. Не най-високия, най-ниския, средния. Добре. 28. Ми... Това 8-28, какво трябва да значи това? бонус се добавя ли? Ролваш още един път. Значи, 5. значи 8 ти е средния. И после си добавяш бонусите. Така, това моето е 19. Другото е двойка. 5. Значи 5. 5, да. Ама ако използвам лъки, Може да ролваш още един път. Ама... Добре. 8, значи може би 8 е средата. Не, още един път повториш рола. Те е най-често. Значи 8, добре 8. Пак 8 най-вероятно. Не, 3. 8, 3. И 15. Защо май? 8. Значи 8. Същото ли Не, ровна? не, май едното беше 5, пак сега 8, тъй пак добре. И с бонуси там не. Че 12, 18 и 20. 12, 18, значи 18. Тя е средната. I guess, да. Да, ами, взимате средния резултат и си добавяте бонусите към Medicine Check. Аз... Ами, той е Intelligence, мисля, че беше или Wisdom.
и ако имаш proficiency с Medicine. Аз нямам повишен смисъл. Имам само да кажем, реално при мен е 9 или 10, защото Intelligence ми е 13. Еми 9, значи. Ти имаш И бонуси. ние сме блеснати и ядваме едно D4, нали? Да, всички едната е една. Ама, той какво беше сейф ли, какво е сега в момента? 20 чек, медицин чек, чек. чек, медицин чек, да. И добавяш едно D4 на резултата. Аз Ай, чекай, Две. добре, чакай. добре. общо 27 медицин чек. Окей. Еми 11. При мен се оказа 12. Нямам търпение първата ми операция някога. Те викат, ти имаш още една четворка от книгите. Окей, че? 27 плюс 1. 28. Си почти до лимита, брат. Лимита е 30. Holy shit. Така, секунда само. Те, Advantage, доктора ви дава Advantage. Да, роните по още един път и вземете по-високо. 8. Не, смисъл още един път само. Само един. Само той е суицата хвърляше. Добре, значи мен на 8 няма излезе. Той е 15, аз съм качал много нависоко. 15. Да, 15 за мен. Добре, значи тебе се качва нали, на 15, а те остава същото. 12, да. 12, 15, 28. Да. Те и той Medicine чека. Добре, хирурга ме инструктира точно по какъв начин и вие заедно успяхте да сновите точно как да го направите. Викасти имаше Healer Feet, брат, ама не сещам да даваш някакви бонуси. Въобще, че... Хилър... Не. Хилър е такова, ако хилвам някой друг, не ако... Добре, защото мисля, че даваше So, proficiency, ако нямаш. Хилвам на едно HP, ако стабилизирам някой и мога да използвам метките по-ефикасно бейсик. Няма ти давай proficiency, ако нямаш на Medicine, ама ти го имаш. Аз имам. Добре. Окей, те тук с този чек сте готови, успявате да се намерите точно по какъв начин, отговаряте точно как нагласите инструментите, знаете кое да срежете и как да го срежете, сега идва въпрос на нарязването. Окей, двама човека режат, двама асистират, като държат активно и другите асистенти подават инструменти, да бършат ви пот и прочее. Те кои режат? Слайд в хенд. Двамата режем с него. Топ. Добре, Аз май ще е по-добре даже да не режа, аз нямам чак Да, да добър. Да, само не се отпъсваш там. да, Той е хирурга, реално Значи ви трябва да изберете хирург. хирурга, защото е сигурно с по-добър в това и някой от вас двамата. Еми, аз- моето слайд в хенд, Dexterity плюс 3 с... значи в слайд в хенд ми е плюс 6, значи един вид на мене. Да, него му е плюс 9. Значи той тогава То на той... мен всичко ми е с инструменти и следва хем, човек. Добре, ето защо ми плюс 9. Да, защото той има мастери. Добре, хубаво. На слайда в хенди на Disguise. Избисто ми стана едно лъки само, тъй че... Ти може да го даваш между другото, може да си Ами, даваш лъки толкова искаш. Да, ако закъсам, защото се... Добре, добре, значи през ти и хирурга режете. 3 пъти ролваш пак и взимаш средния. 19, 7, емората, 12. Окей, и добавяш 9 на това. Е, че, о, добре. 21. Добре, и сега хирурга трябва да ролне. Така, и това е най-венте. Искаш ли това? Да, мерси. Маста Напред го направите. Другия път ще оправим маста, брат. Да. Добре, 8. Аз роля 23, 8. Мерси. Не са адвантича или? Да, не се представяш, си ги сметна. Не е смисъл да дам лъки на него, ако му е ниско, нали? Ами, ако искаш, може да младеш. Аз имам в смисъл, че е добре, дай хвърля още веднъж тогава. Ми така също имам това, ако беше Divine... някакъв Miracle, дето го прави, че ако фейлнеш скил чек, мисля, че... Или това само за атаки беше? Не знам. Ако фейлнеш някакъв чек, мисля, че мога да го automatically crit succeedнеш. Това е само за кастване. Окей, Преди да добре. ти позволи да имаш спел на дете, Да, да да. фейлнеш първия път. Да. Защото не съм си записал какъв е use case, просто пише по-добре. Само за кастване. Да. 25, Много 15, по-добре. 15. Добре, дигна го, бе. Добре, той има доста бонуси, между Лъките другото. два. Те и заради тулките също имате доста бонуси. Там и да ви помагат те са асистенти. Колко ти беше рола? 21. 21 става 31 реално. 30, нали макс е 30? Да, С D4 добавено или? Не. Блес, бела, бала. Ви стакнахте, много работа стакнахте като цяло, което е доста добре. Така,
Операцията отнема 8 часа. Колко Искам да толкова? ми рониш един Constitution Save. Не вземи заред, че той е твоя, не моя. Че я мога на първо Constitution Save. Окей. Аре, давай, че тук е много важно. 10. Окей, плюс бонус от Constitution. Constitution при мен ми е 14. Трябва да давам 12. пръстенчето си. Предполагам, че си му дал в началото още. А, Надявам се, защото аз няма да режа, съм му го дал предварително. 14 плюс 2. да, тук нещо има ли, което е слабо? Не знам какви бяха сейвовете. Мисля, че беше Dexterity Constitution. Декстерите ми е 16, Constitution Не 14. сейвовете на рога, какви са. Някак може да проверя. Сега ще видя. Ти нали ги... добре, ще. Защото аз имам Ring of Protection, който ми дава едно към сейвове. Ама щом не участвам, поне мога да го дам. Не, нямаш на Constitution Save. Дирелнахме всичко. Добре, колко е общо значи с Constitution и много? И плюс моите пръстенче. Значи има advantage, ще е. Не, само плюс едно. Окей. 13 реално. Добре, Нали, 10, 2 и 3 е едно него добре, 13. и един Wisdom Save последно. Какво трябва? Ти пак да е? 220, да. 18. Добре. Окей, имаш advantage заради аурата му, който е пуснал. Още един патрол взимаш по-високо. Ето, по-високо от 18 имам тук 2. Окей. Добре, значи аз ровнах Critical Success. What the fuck? Да, Добре. Аз казвам, че сега е окей, брат. Е, той е твой, не моя. Добре. Операцията минава перфектно. Никой не задава въпрос, всичко се случва флуидно. Всичко се случва перфектно, човек. До такава степен, че най-вероятно даже няма да има нужда от втора операция. Успяват да оправите абсолютно всичко. Кожата на ръцете е предърпана правилно, на тялото също, дори на краката, дори на пръстите на краката и ръцете. И остават... Слоните кой ги прави? Не са то само кожа, те то заради кожа. толкова кожата, защото имаш присходи. Остават... Колко казахте с 4 тона кожа? Викам приблизително 4 тона. Добре, знаеш какво, брат, 2 тона кожа остават. Митю и намидал. Holy shit. Остават 2 тона кожа, които просто падат, нали? И асистентите предишни с едно това, което катализират, така че да не кървят на едно око, да не инфектират. И да. И принцесата е там, спи, брат, тя е анестезирана от всякъде. Доктор казва да се сбършва, стъпва така назад и просто много горд резултата си казва. Съдържа може с някой загледа да оправим белезите и да оправим кожата, защото все пак е малко разместено в лицето, но максимално добре се справихме. Чета, браво. Браво. Поздравления. Сега става само да кажем царя и да ни организират партията. Аз мисля, че всичко друго е погрижено, нали сме се погрижили всичко друго. И почва здрави с вас, да пляскате, да асистентите и всичко да пляска, нали? И така, отиват по пазачите, бутат им още 2 гол, те почват да влизат вътре да събират кожите, брат, да заедно с асистентите. И с хирурга вика, от убийство, трябва ли ви за нещо кожата? Те трябва да кажат това. Мога да си измисля някакви работи с нея. Някакъв колан, мога правим и турба, ама за... Ай, за някакви да, такива глупости. Мекичка, Брат, знаеш какви палатки мога да направим от тия? Може и човешка палатка. кожа. Човешка кожа. Да, как се казва палатката, брат, принцесвата палатка. Аз имам един авер, той много обича да се хапва, брат, мога да намерим купувач с неса. Може да се париш с главница, брат. Да, то как се продава свинска кожа и човешка кожа, но захапване също и всичко става. Като ме били на Leatherface, брат, просто някакъв скрин облепен с човешка кожа, брат. Всичко става. Ми окей. Какво правя? Добре. Аз хубаво пълнах картата, ама... Тя не се пува от тук. Добре, поздравления. Така, минава ден, минава два, викат пак само писмо. И този път влизате вътре, гледате всички стражи са му обградили, царят е така малко притеснен. Някой се поглежда, никой не казва нищо. След малко се чуват някакви леки стъпчици и влиза принцесата. И вече е прекрасно и изглежда прекрасно. Откровено е едно от най-красивите жени, които някога сте виждали.
така разсолява, висока, стройна и деликатно сяда и слага ръчките лекичко върху ръката на баща ми. Казва, той просто махва така с другата ръка, скачат тромпедисти и започват да тромпедистват, брат, и всички да ръкопляскат. И нали, влиза хирурга, покланя се, всички въздръжите с вас, всички са мега доволни. И царя казва, че ще има бал по случая. И бих искал вие да се присъедините към бала. Ще има по-голям замък и по-голяма награда. И там нали, ще обяви точно какво и как. И до сега първоначално иска да покани лично да пинете с него и с пирата по едно пиене хирурга. Нали. Така, след дългото здрависване събират се, предполагам много казвате, нали? Взимаме по едно хубаво вино, идва по една хубава девойка и висела в скута, да, там само приготвени манджи отпред на голямата маса. И царя нали, казва, всичко е страхотно, радвам се нали, че свърши работа, само това, което не мога да разбера е какво ще прави сега с оня чародеец, не трябваше да пречукате в процеса. Но това е въпрос за друг случай, може би следващия engagement. Да, всичко минава страхотно. Holy fucking shit, поздравления все. Много време си ходи. Може виж как ти кажеш. За час и половина. Час и половина спидърнах ми го. Surgeon Simulator. Да, окей. Ходи се до Осеница. Моля? До Осеница да хапнем. Да, към прикли се въртнахте всичкия комбат и решихте пристъпна кампанията по съвсем друг начин да случи, което е страхотно. Мен много харесва. Никакъв тестинг на системата не се случи днес. Запишехте ли всички заклявания? Да, брат, имам Assassinate. За притесняване. Също и 3 лъките изходих, което пак е добре. Мисля, че добре се получи в случая, защото нали, пасивните функции на героите също влязоха в потреба. Да, включихме много. Да, което нали, показва, че системата е дурабилна, дори когато става този за комбат, което е супер. Добре, Човек, аз съм герой, който разчита от тъмнина, от сянки, от дали ще разстояние с тръба. Аз направих еврейската схема, говорех. Аз направих Persuasion. Вижте се специализирал в която еврейска схема на царелото, брат. Сега сте направил другата цел. Да, аз пък имам Intimidation, ама не върви. Да, че си стоеше като турчин отзади да не те разкрият. Аз искам да плаша враговете. Аз съм толкова демидж спела, брат, нищо не ми трябваше толкова. Така, аз ще да питам човека, ма явно не стигнахме до това, нали? Имам нали спел, дето мога да чертая линия и каквото мине през линията тейква демидж. Мога ли да взема, представи сега една шепа пясък, начертавам линия през нея и я мятам по някой и пясъка се разделя и демек той минава през линията. Ти много му. Не. Обаче мога да правиш линия с пясък. Обаче ти, като ми го казваш, реално може да го правиш по друг начин. А пък отделно в тая версия беше, че с 5 точки като направя, мога лекува на всякоя болест. Смисъл, че аз мога да имунизирам, нали, ако нещо ми е такова или нещо. Сме да зарази, нали. Не знам дали важи обаче, нали. Да, аз мога кача даже, това е такова кратичко. Между другото, викат с тези спелове, аз ти сме ти за Холивуд репортехме при как работи. Ти мога блесваш всичко, брат. Ти мога да му докоснеш чука на него и да го блеснеш, мога да блеснеш вода, мога да блеснеш това да направиш. Искам да блесна бирата си, брат, имам 5 литра бира, някаква бъчва със себе си. Не съм му сложил спела, не че го има, просто не съм го записал. Окей. Просто защото работи по по-силен начин. Аз се осъзнавам, то блесната... то бира не е достатъчно алкохолично, ама примерно блесната водка или нещо такова, брат, това искали няма ли, аз съм на спирт. Смисъл. Не, той е страхотно, защото той кажеш блеск, този предполагаш просто се зарежда с енергия, нали, някакъв вид хипотетична енергия, нали, която трябва по определен начин на определени работи, нали. И едновременно с това може да зареждаш с някакво заклинание. Примерно този заклинание казвам, то не е заклинание, се нарича чудо, нали. Примерно затваряш чудото флашбанг в светлината, в някаква водичка, нали, някакъв я отваря да изпее, просто се взрива. Което нали по-флексибилно, много за повече работи. Интересно сега, дигаме ли беше левел? Да, всеки в тази система всеки сешън дигате левел.
И идеята е да стигнем 20 лева даже и нагоре, за да видим как Вече ще работи. тестваме 6 лева, сега вече 5 бяхме. Да, ще напиша 6 лева работа и ще... 6 лева хиро. Да, и отделно някакви пари предполагам нещо там. О, да, ще ги напиша и ще ги измисля, защото мисля, че питате мен, трябва да вземете същия, даже ако не повече пари за ти, което направихме, нали? Но да кажем, че със сигурност взимате едно 50 голд, общо, нали? И, нали, ви дава по-голямо имение, което е по-стабилно и вече наистина нормален замък, да. И ви казва, че понеже вижда, че голямо парите, нали, че вие сте някаква организация, нали, има повече зали, повече стаи и прочее, имате даже и слуги. Може да продадем старото имение. Между другото... Не мога да го направим в Бросъл. Да пимпваме някакви... Не, старото ви го отнемат. Да, по-нова, смисъл. Да, реално го разменят. Да, Аз ако искате ага. също, защото не ще става прекалено. Защото нали пък ни трябва да дадем на хирурга още пари, мисля, че бяха. Мисля, че парите, оправят се. И отделно и получаваме 50. Да. И идеята е, че... идеята ми е, че по-голямото имение има слуги и също така да кажа, че принцесата е настояла да даде по-голямо имение, което е по-близко, нали? Тъй като тя вижда, че вече за втори път вашата група я спасява, нали? И иска да сте по-наблизко, така че ако тя иска някакви лични изисквания от вас, нещо, ако иска да направи. Следващата кампания вече е голям бой. Смисъл. Избора е ваш, избора е ваш. 50 голд на човек или беше общо 50? Общо 50. Значи по 15 плюс 16,8. Да, нещо от това. 16,7 по-точно. Айде 15, понеже ви харчихте повече, нека да вземете, аз имам 15 за вас другото там вече, защото ви са харчихте повече. Добре, ами това е за сега. Ако искате нещо друго да правите, кажете преди. До към се ядем, съм гладен. Трябва да си ходя. Аз съм си взел бургер, защото си мислех, че ще отнем повече време. Не, значи много добре. Аз очаквах да има някаква почивка, брат, ние сме вече на края се. Не сте готови, сте готови. Вие бихте квеста. Да направим, както то беше подобно, дето на някакъв направо 3 месеца кампания, те решили да запалят града или какво. И той каза, хвърлете да 20 с disadvantage, и той хвърли 2 20. Аз спомням, един някакъв беше написал, бил написал някаква такава папка, нали, много голяма папка за някакъв точно Sea Adventure, нали? Някакъв кораб с някакви работи се случват, ходят някакви острови, много дълго приключения, те напротив са запалили кораба. Те го запалили и го ползвали като рама да боснат друг кораб, просто споделили нещо такова. Да, то пак може, да. Да, Брандер са така нещо. Да, нали, готвим да дадем комбат, обаче ми това ми харесва също, просто да кажа. Ама то, както гледаме, сега свършим и лесната част, дори път ще големе комбо, защото... Пак казвам, от вас зависи, да, пак може да измислим нещо подобно, но на 6 лева ще получим нещо бонус. Аз си включвам тогава ще трябва да търпим. Първа аура, ако включвам, ма не знам по тия права дали първа аура. Ще видя как точно ще направим магията, ама просто ти виждаш как работавате още първи лева. Ема тя у нас беше за даваща живот, нали? Да, и кой пак е живот и сейвове. Да, и отделно, че на операцията може да е помогнала пак. Помогна там един сейв на медицина. Помогна за един сейв. Ще видя аури и интересно виж как хем помагат в битка, хем много помагат и в някаква такава ситуация. Да, много съм върсетал. Мерси. Защото спелът в ПТ, просто е ужасно, брат. Ти имаш само спелът. Примерно Барберия има спелове, брат. Барберия казва с Constitution, аз съм някакъв what нали? Да. В 5 примерно ти може да си отровен, аз докосвам харча 5, нали, там. Да, и се оправяш, което е абсурдно, човек. Мисъл, какъв е смисъл тогава сте отравен изобщо? Ти знаеш какво означава? Означава, че трябва да отровя още 3 пъти, за да постигне същия ефект, тогава просто свършва заклинанието и тогава се едно, че го нямаш. Аз какво, брат, просто съм искал да има някакъв poison геймплей, what the fuck. И трябва да е избор, нали? И премахвам всяки болест, много мъжот все пак, не е това, мисля, харча 1, харча 5, пък тук може да го направят, че да харча примерно 2 от 4 или там нещо. Ето едно, то харчиш едно, просто като дигнеш левел може да го правиш. Идеята е, че на по-ниските левели е много по-малко magical, обаче имаш versatile ability-та и като качиш левел става все по-абсурдно и по-абсурдно, само че математиката е по-компресирана, тъй че може да играем 20 лева. Добре, аре приключвам записа. Добре. Всички сме волни, другия път ще тестим по... Да, нещо, ако искате да кажете сега, да го имаме записано за последния, за другия път да направим. Аз мисля, че той е спрямо. Не, сега ще отцекна, още съм се отцекнал. 15 гол. Ама аз съм гладен, заради това говорих за храна. Аз мисля, че е справо, защото свържим кампанията. Ако беше идеята нещо друго, ако искаме да кажем, но това е. Closing remarks. Окей, аре.